Несъмнено много повече слушатели биха ме последвали, ако биха ме разказал, че не едно и не две Йосиф Петровски потворения са били съчинени и запаметени, но не и записани през тригодишното му заточеничество на зловещия остров Персин край Белин. Този техен необикновен генезис е безспорно свидетелство за изключителният обществен ръст на поета мъченик, комуто жестоки хора са отнели пролета, защото е пожелал пролет за всички хора. Въпреки преклонението ни пред този нравствен подвиг, нещо в мене ме тласка да погледна на тази ненаписана поезия с по-други очи. Не ни ли учи легендата, че Илиадата и Одисеята не са били писани? И в мисълта ми израства призрачно величав образът на слепият Омир. Видях ви двете в първи сън заспали, с лица от тиха обич просияли. Намерих лазаринка променена, порасла педър, ябълка червена, а ти сладнала и отмаляла, с коса от грижи вече посияла. Не ви събудих и не заговорих. С мъката си дълго аз се борих. Наведох се полека на детето и го целунах кротко по челце. То не помръдна в мекото възглаве. Изправих се и го поплюх за здраве. На тебе нежно с ръка погарих. Погледах те. За младостта пожарих. Сълза гореща